Здравейте отново и добре дошли в Payday 2. Най-после, да, не съм правил давна на Payday. Извинете, да знам. Но сега гледам да се връщам към старите неща, които съм забрал, не съм записал давна. Също така Outlast и Outlast ще започна отново. То се излезе перфектно. Днес ще ви покажем как ме кикват от играта. Така, Fire Starter. I want our product needs to reach the harbor. Guards are needed. Направо. I want to send a clear message to the FBI and I want to the Mendoza. Зам тука няма никой. Чудесно. Така се започва клип. Fire Starter. Няма никой, има двама. Масов игра. Аз не искам да почвам докато играят, искам. Украинен джоб, ако е в лоби, веднага влизам, ама... Тук не е никой. Найткуб... Бе, топът не е. Значи рад направихме, диаманти на магазини сме направили. Нощния куб не сме направили. Значи само мола, джоури куба и рад съм записал, така че... Firestarter искам. Ще си играе от когато играят, не знам. Тука, къде са влизат? Yes, влязох. Дано са съвсем началото и да не са някъде напред. Ето правят размяната с другите... дилъри или така нататък. Както е. Найс. Влад Готов. Само два мърши не боля. Що ма изрита? Намерихме един сервер, в който му уж няма да ме изритат. Watch Dogs ще играем, няма играем и Ukrainian Job. Така, чакам тия двама тримата. Сега, Ballistic GLT, кой е? Flag Jacket. Вау. Само чакам и Уфдог. Уфдог, ти си. Yes. А започваме. Сам играл я също отдавна. Сигурно последния път, като записах втория епизод, тогава въобще ми игра. Така, къде ме второто оръжие? Не мисля, че... Малак ли? Мисля, че това е втората част от Watch Dogs, това. Така че... Анче. О, шит! Те са разбият вратът. Играем на... Това играйте, не знам какъв е... Това е. Чизни. А така. Ей, ти... Извинявайте, господин, не играем на кринцепта. Така че, моля ви да се... Така, отим нагоре, вярно. Не съм играл как следно от... Както записах втория епизод, беше на... Рац. Та. Фораш така. О, шит, да мога да... Кажем, да тя фърли ли? Сега тя фърля, пич. Е, ся. Само да стоиш там. Така. Дръж там. Хайде, взем направо и се качвам. И те иди вече идват от кръпление. Това си мисля. Удържа с лотовете. Да преместим коката. Коката. На, тука. Сега или чакаме...
Да, обаче къде е тази кола? Тя винаги мисля, че е на просто по-бързо на различно място. Те с кого стрелят там, не мога разбира. Гледам един стрелящ настрани. Не мисля, че снег тук. Той скучи тя гепа. Отвори. Обаче... Ах, много бавно шума. Ама, но! Да ги местим вътре, но викаш. Ах, ти! Позор се разбит. Или тук ще пусни колата. Не знам. Аз почти нямам... Надявам се колата тук да дойде, аз до сега не съм играл на това ниво, да е долуца. Чай се качим горе малко. Отгоре да ги побим. Опа, здрасти, опа, тук има горе. Тъй, що не мога да оцеля, бе. А, така. Ще да ни бия нашите. Тъй, че купа. Да ги буташ там в ъгъла. Някой, ако иска муници да взима. Да ме трябва, зато и ги сложи. Що премисти? Не, ще взема една. Що не? Няма значение дали съм с нея или не, пак се върне нормално. Оу, шат да фак ап! Да, за 3 секунди. Мув да колка гляме. Къде? Вау, добре не сме... Ей го идва. Оу, шит! Не. Можахме фърн. А така... Няма три, бе, взимай си чук фърля. Готово. Escape is available, бе. Сори, пече. Мисля, че съм червено. А, не е на червено. Аз доста малко хелт изгубих. Сега. Само удърли въобще. Updated, move the call. Какво правихме тук, що е? Нямаш проблем? Добре. Оу, шет, там долу пише. Аз следвам други, защото съм играл тази карта. Много. Без кюрти толкова. Ще няма да бих. О, има снайпер! О, мале. Много. Какво са направили? Спрели са го? What the fuck? Къде изчезнах всички? Долу сте слезли. Давай идваме. Или не знам на кой го решат, не знам кой съм в момента. О, хеликоптера. Хърч коптера. Я, слезай. Даме, спокойно. Не знам кой съм, Далас, Wolf или кой. Кой е Джак? Уу, тело там не са биле. Телото са 2 минути. Не така, не така. Са го убили. Някой липс обаче, двама, трима, четвъртия. Четвъртия къде е? Къде е гънмен? Не гънмен, ами джамен. Ако трябва овечето. Пак не можа да го убият три удара му. Джамен ми задал. Къде е? Оп,
правиш там, уе? Ще ми обясниш? Сега кутия там и аз падна на... Те, кой те свали тук, ми обясни? Някой снайпер ли те гипа? О, шит! Мале! Чакай, седвам. Нямам патрони. Аре, тъхно ще да го спася. А, сори, пич. Ако бяхме дошли двама на време, и дихнички, че все пак съм сам. Кой му би? О, долу са станали доста. Оп, те не са покамнили много. А, сега няма амуниция. Мога да се върна за мъдрей. Надявам се да мога. Взимай, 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 взимай. Така. Дай там амуниция, взимай, ако слушай. Ау, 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 ау. Това си платиш, не видиш. Ай, чао. Така, оу, шит, what the fuck up? Ау, не! Кой ма бит килерите от гидори, бе? Ау, мале, на колко малко му оставя. Ах, ти. Юткей са взели. Юткей са взехте всъщност, бе. Остините ли вървите? Айде. Да, е там, бързо, бързо, хора. Шухам ли, ако? Някой падна, ай, оня е... В... Ау, мале. Не, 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 не. Опа. И сега патроните ми слушат тук, бе. Двамата ли, бе? Молец са да не ми свърши хелта, молец, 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 молец! Шет! You fucking kidding me! А, може да не успеем да минем тази смисъл, което ще е жалко. Много жалко. Дай, тръгвайте, ако трябва без мен, никога. Казах ви да тръгвайте, бе. А, благодаря си пък. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Записай тук обаче долу. Вау, това ще има право на пусна. А, този джамин го отбурита. Не знам как. Газ, газ, газ. Не успеем. Ау. О, шит. О, шит. О, е. Къде е този, аре, готов. И, шит. Колко пари за им? Ще дигна ли лево обаче аз? What? What? Не... Колко стана, не? Нещо стана. Не ми дай никакви пари, колко малко експин дай. Ай си тя. Ай си тя. Поне нещо сървър да не крашне или да се бъгна, че не ми дай никакви пари. Още чакам. И чакам. What the fuck? Втория ден. Offload the coke from the pickup. You'll need to signal Hector's boat in the warehouse to get him to come in. Once he's there, get the coke on board and the boat driver will do the rest. Аре, уф, док, пак тебе чакаме. Hector's worried. We're too far away from the coke in this chopper. Once you're on the ground, get the coke, signal the courier and load it onto the pickup boat. Don't die. Okay, no time to waste. The cops are right behind you. Get the back secured. The fuck?
Дали са го прали, ти ли може да имаш пръстените? Са убили някой полицай, аз къде минам, не знам. Дипам. Не. Взех една, ще трябва да се върнем след малко дождь. Ау. Какво правиш? Тук ли? Аз закъм ги оставим. Вънк. Някой ги фърляше. Ай, взема една тук. Лодката трябва да дойде и да ги хвърлим там. Което не е много трудно, обаче не е много лесно, защото тук може да падат. Много. Какво спадна ли, бе? Някой ще пласи ли аз да да прекръмпне? Ама още... А, оправи са го бъгър с това, да взимаш по стената. Ядно. Чезни. Оу, шет, точно пред тях съм. Мале, тя е доста... Хелт се ми взели. Доста. Аз мисля, че можеш още някакви можеха да ги взимат. Сега... Още една. Ще да я взема, ще тъм. Размята. Взе? Взех тя, да. А че няма ли умри? Уоу! Шип. Ау, нямам патрон. Добре, ще там изложа някъде. Два минути. Което не трябва да взимати. Ще е хубаво, мога да отворим тази врата, ако е възможно. Пак ли бе, човек? Крит? Как падаш бе, човек? Кажи ме. А че го дигаш добре. Прави, паркур ли прави? Как е? О! Ах ти! Как се скри мазно там? Що сложи от колкото тук е? Я прехвърля, че... Кмянчо. Така. Давай, готови сме. Сам дед към края ще е малко гадно. Това че изгляд 12 слот има едновременно. Ама нищо. А колко са? Тук ако 8-9 трябва да има. Аз криш един, не знам някой убили го. Супер клоус. Така за сега няма много май въобще няма. Измай, чекам. Аз закъм да ги оставим и тук отвън, хора. Лодката няма дой точно тук. Не знам. Този хак е легнал. Атака. Док 8. Той ли 8? Ти 8. Оуш, падни във водата, сам къде оставя. Ау! Где? Там горе.
Да, това е ганто, сега ще трябва да чакаме се въобще за още. Добре, взех ти ги спорта. Да, не покъс, особо. Не така. За някой пазли другата страна. Много добре. Оу, никой не пази в другата страна. Аз трябва да пази и двете, ама е. Колко време ще върне това, само да кажа. Оу, два патрона. Да, връща се добре. Мога разбираш, когато трима човека пазят една страна. Не, не, ти лут ли си, чай взем другите. Вие не мислите? Може ли да вземем ранците и да се тръгнем? Това ми е интересно. Тук съм го пробвал. Пържда, ако издейваш ти някакви пърта успър. Аре, идва е! Така, съксес. Офшор акаунт. Толко, за мене. Хуп. Вау. Добре. You are exceptionally gifted. I am not disappointed. Ah, мисля, че дигнах левел. Жалко. Найс. Сега втория, значи ще взехме за тия пари. Мисля, че това ги сменим за нещо. Не знам, сега ще ми следващите дни. Day 1, day 2, day 3, 4, 5. Оу, шит, аз ще изберем нещо. Така, ако избера лявата. А, шит, маска ли? Искам маска. Може да е маска? Пари? Не, не. Ги усех ли? О, мерси. Мири си. Този някакъв Solid White, тигър камуфлаж. Аз мисля, че взех най-хубавата награда, така че взех 100 000 от работата и още 90 от тук. Добре, съм аз. Ами това беше Watch Dogs, да, надявам се да ви е харесал. Че сега в следващия епизод ще се старая да ги правя, да не ги правя през месец или през много време, т.е. ще ги слагам през някоя година, за да имам време и за други неща, така че да, чао и до следващия път.